Екип на дирекция аварийна помощ и превенция на Столична община участват в гасенето на пожара на българо-гръцката граница край село Петрово. Населеното място се намира на 6 км от границата с южната ни съседка. Искането за изпращане на авариен екип от София е отправено от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. На пряката ни връзка сега по Вайбър е Красимир Димитров, директор на дирекция аварийна помощ и превенция към Столична община. Здравейте! Добро утро! Господин Димитров, кажете ни бързо какво е ситуацията на терен в момента. Вчера бяхме на терена българо-гръцката граница над село Голешево, където заедно с пожарникарите и с служителите на горското държехме фронта, който е западния фронт, за да не премине огъня на българска територия. Успяхме до някъде да го задържиме. След това бяхме пренасочени към село Микре и село Каменица. В момента нашите екипи са в Микре, разпределени са от щаба да работят. Оставаме с три екипа на терен там, тъй като ситуацията се осложнява и на българо-гръцката граница, ако трябва да пренасочваме пак си средства. Координация с главния директор на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, с което се чуваме постоянно, когато има необходимост нещо от нужда от нас, ние изпълняваме задачите, както беше и на други в страната. Кажете ни, каква е опасността за селата около Струмяни? Има ли опасност за селата, които са Микрево, Струмяни, или по-скоро пожара върви нагоре към планината? Това, което вчера видях с главния секретар и с главен комисар Джартов, създадена организация и с местната власт, която изключително добре е подготвена и координираща всички сили. Те са много доброволци, видях, които са от местните общини. Беше създадена перфектна организация на място. Всеки си изпълнява задачите и всеки си знае нещата как по-бързо да овладеем този пожар. Имаше опасност, имаше и голямо задимяване, това, което видях, но има много съсредоточени пожарни, има и съсредоточена много техника и просто организацията на местно ниво там е много добра. Колко дни сте вече на терен в района? Колко важна беше вашата роля? Малко разкажете ни повече за това как върви работата и самия процес. При нас искането беше за 12 човека оборудвани. Ние имаме високо проходими автомобили, имаме съвета. Просто при разпределението на щаба от ръководителя на място от пожарната се дават задачите и ние изпълняваме всичко. Имаме дрон с термокамера, заедно с още един колега от пожарната, който също беше с дрон. Давахме информация за разпределението на пожара към щаба. Но след като приключихме горе на българо-гръцката граница, бяхме пренасочени на друго място, така че ние сме мобилни, разполагаме с много техника, имаме ранцови пожарогасители, имаме топалки. Важното е нашето желание да помогнем колко се може повече на местните хора и на местната власт на място, за да можем да подпомогнем. Ние сме обучени в координацията с доброволците, които имаме и ние доброволно филармония, знаете, Софийското. Така че можем и в тази насока да помогнем. Кажете ни, вие участвахте и в погасяването на големия пожар в село Воден. Какви са разликите, какви са приликите, същата ли ситуацията, същата ли опасността? Ами в село Воден, в Ямболско, вече пожар беше обхванал къщи и населени места, докато тук и в Микре беше спряно това нещо. Така че на следното място беше евакуирано, аз присъствах на евакуацията, беше добре организирана евакуацията на хората, така че да не застрашаваме живота и здравето на хората. Вижте, винаги трябва да се знае първо и основно нещо, това е евакуация на населението, втората част се започва на гасителни мероприятия, така че да не достигнем до населеното място и вече на трето място са преодоляване вече на щетите и описването на тях. Така че тук трябва да се спазват правила, които главна дирекция на пожарната ги спазва и се координираме с всички. Винаги сме на линия Столична община и кмет изразил такова съгласие, когато има искане и министъра вътрешните работи и от главен комисар Джартов, веднага се включим с всичко, което можем. Филин Пелин също се включихме с дрон, който даде информация на пожарите, как да стигнат складовете, също с водоноски, над 15 водоноски. Така че с всичко, с което ние сме, можем да помогнем и с логистика, която разполагаме на нашия полигон в Панчарево, така че всичко, което е необходимо и което ни е дадено като задача, ние сме изпълнили.
Знае ли се вече откъде тръгва и защо тръгва пожара над село Струмяни и говорим за човешка небрежност или просто заради капризите на природата? Поред мен е това, което и видях, и това започна огледа от село Каменица. Това е между Микре и село Каменица. Там е започнал пожара, защото видях огнената група на Благоевградската полиция да започва огледа. Най-вероятно е небрежност човешка и оттам е тръгнал пожара. Много бързо местните хора казват, че се е разпространял за около 15-20 минути и е стигал вече горския масив, което е много така сериозен пожар. И не вярвам да е само от един фас неизгасен. Може би ще търсят следствието и други причини. Добре, много ви благодаря. Красимир Димитров, директор на дирекция аварийна помощ и превенция към Столична община. Чухте пожарът на цел Струмяни, въобще на селата засегнати в Малешевска планина. Продължава да бушува. Надяваме се, че този път ще избегнем и човешки жертви, и сериозни щети по къщите и по собствеността на хората. Ние продължаваме по данни на